Добър ден на всички, уважаема госпожо ректор, студенти. Презентация ще бъде на английски език, защото моят български не е толкова добър да мога да кажа всички нещата, всички тези думи, които са специфични за така наричан Brussels language. Много тежко и да се разбира на английски и да се разбира на словашки, които те означават, но за това аз ще говоря на български, но преди всичко бих искал да поздравя всички студенти и преподаватели с 25-та годишна на университета. Това е едно голямо нещо и действително вие имате сега много добри възможности, за да се тук обучавате. Гледка е превъзходна и действително пожелавам ви на следващите 25 години на университета са толкова успешни като тези. And now, please allow me to start the presentation in English, which is the title is Slovak Presidency of the Council of the European Union. I divided actually my presentation into three parts. As Bulgaria will share the Council of the EU in 2018, I'll start with our process of preparation. Afterwards, I will talk about the challenges and priorities of the Slovak presidency, and at the end, about first results achieved during our presidency. Негово превъзходителство разделя своята презентация на три основни части, в които първата най-вече ще говори за това какъв е опита на Словашката република по отношение на председателството на Европейския съюз и оттам насетне каква е била подготовката за това, какви са били предизвикателствата, пред които се е изправила държавата и в крайна сметка какви са първите постигнати резултати за това. И всичко това се оглед на предстоящото председателство на България. So let's start with the preparation. Here we can see some important dates of our presidency, as it is our first presidency. We commenced our preparation 4 years ago, and in August 2012, government adopted first document on Slovak presidency, which outlined presidency starting points and priorities. Another important date was January 2013, when National Education Program was adopted. This document set out educational activities for public administration employees involved in the Slovak presidency. I will talk about this in more detail later. Next important day was the adoption of joint declaration of the political parties represented in Parliament on preparation and holding of Slovak presidency. This was a very important moment because the leaders of all parliamentary parties agreed that the presidency is an opportunity to showcase the country and should not be the subject of political wrangling. And in November and September 2014, Slovak presidency budget for 2015 and preliminary budget for 2016 and 2017 was approved. Подготовката на председателството на Словашката република на Европейския съюз започва още преди 4 години, като в началото на 1 август 2012 е получен първият документ, който е дал началните насоки за това, кои ще бъдат основните приоритети и цяло ще кажа се осъществи това председателство. По-късно излизат документи за отношение на образованието, които ще бъдат вторите насоки с него. След това идва една много важна декларация, която е това, че те описва
мисля, че това председателство има за цел да представи държавата по най-добрия възможен начин, няма и не е място за политически интереси в такава степен. За това трябва да бъде изключително обективно представена държавата. И последното, което е прието през 2014 е предварителният бюджет. Our presidency is so-called Brussels-based, which means that the most of meetings, discussions and other events are taking place in Brussels. And that's why the adaptation of our representation in Brussels was needed. We doubled our team, we doubled in size our team. And as the consequence, we had to move to new premises. So in May 2015, there was a ribbon-cutting ceremony for the new building of Slovak representation in Brussels. And we have been renting a new building for 2 years. And during this period of time, we are renovating the old one. In January 2016, it means 5 months before the start of the presidency, the official logo of our presidency was unveiled. I will tell you more about the logo later. And on 9th of May, which is the Day of Europe, the official website of Slovak presidency was launched. This website is available in 4 languages, Slovak, English, French, and German. Until now, the website has 120,000 users, and it was more than 500,000 open. 500,000 times open. There are also other communication tools, Twitter, Facebook page, and in order to reflect the results of UK referendum, which was on June 23rd, our government adopted presidency program on 30th of June, which was actually 1 day before the start of the presidency. Подготовката са били като начало да кажем, че всъщност председателството на Словашката република е базирано в Брюксел. Заради това се е наложило тамошната администрация да удвои своя размер, което е довело до това, че се меси в нова сграда. И на 18 май 2015 година се открива новата сграда на председателството на Словашката република в Брюксел. Оттам следне през януари 2016 година представи новото лого на председателството на Словашката република. Оттам следне на Денят на Европа 9 май 2016 е пуснат в действие официалния сайт на председателството, който е на 4 езика и също така е бил отворен над 500 пъти. И през 2016 края на юни е приета програма, която да отразява резултатите от референдума в 2020. So now a few figures about the National Education Program for Public Administration Employees. All educational activities took place from March 2014 until the end of October 2015. We had training programs on institutional procedural preparation, on language preparation, English and French language, then communication, presentation, negotiation skills, media training, and our target groups were future working group chairs and co-chairs and experts and coordinators in the ministries, and also other civil servants that were in touch with the presidency, like spokespersons and liaison officers. We trained almost 1,100 employees from the 27 ministries and state institutions, and the overall costs were 1.67 million euros. It was financed via European Social Fund grant. Част от подготовката е имало различни програми за
хората, които ще бъдат отговорни за това председателство. Това включва институционална подготовка, езикова подготовка, публикация, умения за презентиране, за преговори, както и подготовка по отношение на медии. И основните кандидатури, които са положени, които са преминали през цялата тази подготовка, са били администрацията, различни експерти, координатори през министерствата. Също така преминали са подготовка от 1100 човека, която е струвала общо около 1,67 платени от европейските important figure for the public, but also for the administration. It is the presidency budget. We expect that our budget will not exceed 70 million euros. It covers cost of all human resources, experts, diplomats, education, training, it covers logistics and security, cultural, social presentation. We have to hire additional staff in connection with the presidency, almost 400 staff members. We have 91 liaison officers, mainly students, many volunteers. We also have in our embassy in Sofia two students as interns. And actually in Bratislava, 20 ministerial meetings were held, one informal summit, some conferences. We had more than 20,000 delegates that were accommodated in 23 partner hotels in Slovakia. And in order to save some money, we also had we have some sponsorship. For example, we got 40 minivans for delegations as a sponsorship. Една от основните цифри, които трябва да се спомене, е 70 милиона евро, което е заложено в бюджет в началото на председателството на Словашката република, което е трябвало да бъде разпределено между заплащането на човешки ресурси, като например различните дипломати, експерти, персонал, цялата тази администрация. Също така има този бюджет трябва да бъде използван за тяхното обучение и допълнителните курсове. Също така трябва да покрие логистика, сигурност, презентации, най-различни други разходи, които са били свързани с тях. Също така се е наложило да се бъдат тези допълнително бъден персонал по отношение на председателството. И също така са били наети 51 човека, от които също така е много голямо студенти, които са служували. Имало е, както казахме, председателството на Словашката република е изисквало да бъде отвоемване на работещите хора в тази сфера. И това също така е било помогнато и от множество доброволци, които са помагали в този процес. В Братислава са организирани много срещи, над 20 срещи на министерство ниво, конференции и най-различни други събития, които са повече от 20 000 делегати в множество партньорски организации. Разбира се, всичко това не е имало как да се случи без да има известно спонсорство, което, например, е било осигурено в рамките на 40 година. Here are the main venues. It is the historical building of the Slovak Philharmonic Rebellion in the city center and Bratislava Castle. Основните сгради, това е Редута, която е историческа сграда, която е на Словашката филхармония, Братиславския замък. Няколко думи
The logo features prominently in the visual identity of every EU Council presidency. Therefore, we aimed for a logo that would be attractive, easy to remember, and that would convey positive emotions. On the picture, you can see our Minister of Foreign Affairs, Mr. Miroslav Lajča. Probably you know him. He was among the contestants at the beauty contest for Secretary General of the United Nations, and he finished second place, second winner. But I would like to draw your attention to the bottom of the picture. There you can see several diacritical marks in two lines, and these diacritical marks are typical for our script. Внимание на логото, което се председателството на Словашката република, което представя визуалната идентичност на страната и на това, което тя прави в председателството си. Целта е била да бъде атрактивно, лесно за запомняне и обръщаме внимание най-вече на няколко основни символа в азбуката, които казаха, става за тези символи. Ще не става буквите, които също са служили за основата на това, което е отдолу на своята и не само. Slovak presidency logo incorporates the specific Slovak elements, the diacritical marks, and the colors of the Slovak tricolor. The logo incorporates also a variety of graphical symbols that can be put together in a number of shapes that capture distinct moods, attitudes, and emotions. This logo was created by Jakub 24 years old designer and student at the Academy of Fine Arts and Design in Bratislava. And his logo design was chosen in an open competition that attracted over 200 entries from experts and amateurs, and the overall costs were 4,500 euros. As far as I know, Bulgarian government will take the same approach, and there will be also public open competition for everybody who would like to contribute and who think that he is the future author of Bulgarian presidency. Това лого, което виждате, са основните знаци, които вече се показват заключително от азбуката. Също така това включва и основните цветове на флага на знамето на Словашката република, като идеята е да представя различни настроения и емоции. Той е било дизайнер на това лого е Якубоци, който е спечелил един отворен конкурс, организиран в Словашката република, който е имал повече от 200 кандидати, които да се борят за това техния проект да бъде избран. И е било и са били инвестирани около 4500 евро, защото това да бъде направено това лого, като България ще е подобен ход по отношение на своето лого. I know there is a faculty of architecture and design, so it is sort of say partner faculty for the faculty of Jakub Dušička. So go ahead. So we are moving to the second part, which is the challenges and priorities of the presidency. I will speak about 4 basic elements, which is the context, the point of departure, our ambition as a presidency of how to contribute, and priorities of the Slovak presidency program, and the vision of Europe we are aiming for. Основните елементи на това, които на основните предизвикателства, които се прави Словашката република по време на
председателството си, какъв е техния характер и откъде са те са изходили. Каква е била амбицията на държавата по време на своето председателство, основните приоритети и визията на Европа в конкретно състояние? Point of departure. Slovakia took over the steering wheel of the Council of the European Union after the Dutch presidency. And actually it was the 12th Dutch presidency. We are, so to say, sure that the Dutch presidency was politically very engaged presidency. And as I said, it was their 12th presidency, and the story of Slovakia is much different. We celebrated the 12 years of our membership. And you know, Dutch are founding fathers of the European Union, and well, Slovakia joined in this historical enlargement in 2004. Едно от първото предизвикателство, което се била изправена на държавата, е това, че тя трябва да поеме това председателство веднага след Холандия, която вече е председателство за 12 год. И както всички знаем, има една основна разлика между тези държави, тя е, че ако Холандия била една от държавите, които са били в Европейския съюз от самото създаване, то Словакия има едва 12 години опит от член на Европейския съюз. Slovakia has assumed its presidency role in a very challenging times. In the past couple of years, the Union has faced a number of serious crises. They have undoubtedly impacted its overall shape, but also form moods of EU population. Migration reopened philosophical questions like multiculturalism, tolerance, solidarity, safety. It even touched upon our humanism and our capacity to help the rest of the world. Brexit has really potential to change the entire European project and to some extent even drive the international environment. And the economic and financial crisis that shattered our trust in the euro and our economic foundation, and passion for EU membership has been replaced by enlargement fatigue or even euroscepticism. Най-основното предизвикателство от това, че председателството на Словашката република е било съпътствано от един изключително труден период в Европа, който идва от няколко различни фактора, миграцията и цялото кризисите, която беше направена Европа, която изключително много се отразява на цялото нагласа на населението на Европейския съюз прямо държавите председателства и всъщност в тяхната възможност да разрешат основните проблеми по отношение на миграцията. След това имаме Брексит, имаме също така еврозоната, която е изключително така крепка в плаване, имаме тероризъм и конфликти в множество от останалите държави. As a result, we observe a certain sense of political fragmentation, and this is our primary and greatest concern, because fragmentation makes us vulnerable internally as well as externally. But we want to approach current challenges from a positive angle, and we have to continue investing in European project, because we think that this is the only viable alternative for this continent. Знаем, че евроскептицизма е радикализацията за основните теми, които всъщност води радикална фрагментация, която изправи включително крепки, както отвътре, така и отвън. И за това е трябвало да се изправят преди всичко с прележите, които обществото има и цялото нагласа на хората. Slovakia sees the presidency as an excellent opportunity to substantially contribute
to joint search for solutions and answers, we are not taking gloomy pictures. Instead of using this logo, this variant of logo, she would prefer. И в една такава трудна ситуация е добра идея да се потърси заедно държавите, заедно бъде към това как да се справят с тези предизвикателства и вместо да имаме една намръщна идеология, да бъде намръщна човече, всички се предпочитат да бъде това, така да се не. We think that the EU needs long-term solutions and we tend to be pragmatic. We need to deliver tangible results. We intend to be uniting. We want to overcome fragmentation in Europe and to be people's voice. We will focus on the needs of citizens in order to restore their trust in the European Union. И това, което всички се нуждае в Европейския съюз, решения, които са бъдат посочени към по-далечен период в бъдещето, и те трябва да бъдат прагматични, рано да се показват резултати, да бъдат обединяващи, защото искаме да се справи с фрагментацията в Европа и всъщност да бъдат гласът на хората. Това, което те имат нужда. Here is the Slovak presidency program, and we have 4 priorities areas, and to achieve this we have 4 ambitions. It is to make European economy stronger, to modernize and broaden the single market in areas such as energy and the digital economy, to work towards sustainable migration and asylum policy, and to pay attention to our external environment, namely trade deals and enlargement policy. Основните приоритети, които се поставят в председателството е една по-силна европейска икономика с енергетиката, технологии, обединен пазар, добра политика по отношение на миграцията и на бежанците и създаване на външните взаимоотношения. What Europe do we aim for? Actually, we think that the most challenging part of our presidency will be our ability to assume the true role of the presidency, which means to put aside national priorities and clearly pursue a common European interest. And to do so, we need to fight our complacent mentality, to restore trust among member states, and to deliver on what has been agreed. Да бъдат поставени на заден план националните приоритети и да се сложи фокус върху общия европейски интерес. И за тази цел да се има нужда от това да бъде променена цялостната нагласа на хората, които ще работят с това, да бъде възстановено доверието между държавите членки на Европейския съюз и да се направи точно това, което е по-обещано на хората. We are moving to the last part, which are the achievements of the Slovak presidency. Actually, I will mention some of them. First is the member states agreed on the presidency compromise proposal on next year's EU budget in record time, only in 18 days after the Commission submitted its proposal. Then, Slovak presidency ensured that the EU is the trigger of the Paris Agreement. We organized so-called Bratislava Summit on 16th of September, and the main outcome was the so-called Bratislava Declaration and Bratislava Roadmap. At the beginning of October, the European Border and Coast Guard Agency was launched actually on the Bulgarian-Turkish border at the Kapitan Andreevo crossing point. Two negotiating chapters in the accession negotiation with Serbia were opened, and the Council adopted conclusion asking the Commission to assess Bosnia and Herzegovina's application for EU membership. And last but not least, it was the signing of CETA, which is the EU-Canada trade agreement.
и основните движения, които са съпътствали председателството на Словакия на Европейския съюз. Първото, че в рекордно кратко време всички европейски държави са приели предложения европейски бюджет. Това са преди едва 18 месеца на първоначално предлагане. След това председателството на Словакия е спазвало добре всички споразумения по Парижкото споразумение и също така по време на конференцията по време на Братислава основните резултати са били Братиславската декларация и Братиславската карта. След това идва по отношение на бежанците и миграцията е била впусната в действие Coast Guard Agency, която е наречена капитана Древо. Също така има отворени са нови групи по отношение на преговорите с Сърбия и след това съвета приема съвета предлага да бъдат отново да бъде прегледана апликацията на Божната история и не на последно място е подписването на СЕТА, което е търговското споразумение на Европейския съюз. So, this was the boring time of the lecture, and I prepared for you mini quiz with small remarks. So, това беше цялата скучната част от лекцията. И сега има една малка съвтарци за So this is one of the presentation given the Slovak presidency. We call it cool charger. It helps you to charge more rapid your phone, your cell phone, and there is also a logo of the Slovak presidency. So we can start. Who wants to answer the first question, which is when did the Slovak presidency start and when will it end? Първият въпрос, който ще бъде зададен, е играят за много готово заявно с самите пилотите на председателството. А въпросът е кога ще почнеото и кога. And this was invented in Slovakia. Точно, да. Няма коректен отговор. Сега, who is the author of the Slovak presidency logo? Кой е автор на логото на... Руката нагоре и да. Добре. iPhone или Android? Given this one priority of the Slovak presidency. Руки нагоре.
Още един. Тероризъм. Refugees is correct, but I would like to problem here the more detailed description of the problem. The problem with refugees. Okay? The problem with refugees. Acceptance, okay. Consul, you know, consul is the stand and is up to me. So I want to Android. And where did the informal EU meeting take place, and how many countries took part in it? This is informal summit. We mentioned at least 2 times. Къде се провела неформалната среща на Европейския съюз и колко всички държави са участвали? През нашето председателство. Е, 27 държави, защото Великобритания вече не участва. The last question is, who is the president of the European Commission? Yeah. Android or Android? So if there is somebody who knows the answer, the first question. No. Okay, the presidency started on 1st of July this year and ends on 31st of December this year. It means a 6-month presidency, and then Malta will take over. So, thank you very much. Благодаря ви за вниманието и ако имате някакви